Warcraft Minigames! Viber 1.8. Марто! Добре, здравейте, аз съм Viber 1.8 в новият ми YouTube канал, само да кажа. Да, ще говоря малко по-различно, защото съм причина. Аз съм Марто. Да, тук не е Марто. Марто е, тук сме с Warcraft Minigames, по-точно. Да, това е Warcraft. Веднага започваме с Minigames, Survival Games, не по-точно. искаш ли на вампирс? Не, колебая се. Аре вампирс. Човече, имаш Skyward? What? Направили са някакви нови работи. О не, сбърквинил. Просто го гледайте. Мога да го гледам цял ден. Аз имам нов YouTube канал, пак повтарям. Вижте, в стария ми YouTube канал е написано коментарът от Warcraft Minigames, по-точно. От мене, бе. Да, от него. И не се казва Warcraft Minigames, просто казвай Мартин. Няма, това си имаш име. Сега се връщаме. Please wait. Когато решихме, той се казва Warcraft Minigames. Не се казва така. Това е една игра, като сигурно не сме снимали за нея, ама са направили нов спаун. За първи път го видях. А тук някакви чъпове, някакви... Не знам си какво си... Не! Чакайте! Опцията. Добре, сега ще обясня накратко. Само на камерата ли ми се вижда така тъмно? Не, навсякъде. Това си играта. Добре, ние така виждаме и вампири ни нападат. Кратко, вампири ни нападат и ако спечелят вампирите, нищо не печели. Тоест нищо не печелят вампирите, но ако спечелят играчи, което е малко по-трудно, те спечелят пари. Но доста трудно да спечелят играчите. Два пъти спечелих на тази игра, тъй като стълпаха хора и направо ги Ще става лошо. Така става. И да знаете, ние сме в България и има торнадо при нас. Чакай. И да, имаме магазинче, с което тук отстрани ги има точките. Я, чакай. Да, ето ги. Тук волта, тъй като в руски сървър. Съм намерил. Което е с газът. Газата. Това е, защото е минал първата вълна. А той има още хедрети. Най-малко. Това торнадо ме плаши, човек. Звуците са ужасни от торнадото. Еху! Тук има ли някой или ще има червен задник? Червен. Печага! Мисля, че вампири се изпускат. Вампири! Те са го обрали, разбира се. Не, тук няма често с нещата. Явно, че по-скоро или те ще сложат нещо. Добре, да започваме истинското сериал. О! Enchanted Table! Само да... What? Чакай, няма да си хвърлям меча. Нема. I love you, sword. I love you, my sword. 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 What? Тук бията... What? Вампира, ендермани, какво става тук, бе? Аз си умитам. Аре, виждане. Ох! Отте точно тиско, да! Няма друг проход! Помощ! Изрой такива! Не! Идиот! Веднага умряхме, разбира се! Виждаме с която изберем друга мини-игра. Върнахме се и избрахме да играме на Survival Games. Пишете, ако искате да... Чакай, и това е до Марти! Марта от Англия. Не Марта... Добре, Марта от Англия да знае, че аз имам нов YouTube канал. Да го пишете в... Чакай, аз направя, ще му се обада по скайп после, по Viber. Ще пръдна! Чакай. Добре, все тая, просто... Изпреш хората. Пишете в коментарите, ако искате да снимаме на Survival Games, на Minecraft, ако искате на други игри. Поне сега и снимаме игри рандом. Аре, бе, ще пръдна отново! Хареса. Така. Изпреш хората. Време е да покажа май трик.
на доста хора по-скоро. Добре, Ако сега... играте в този сървър, ще има IP в описанието. Идете тук и ако искате да играте на Survival Game. Ужасно се вижда с 2 мегабайта. Не бе, я намали, увеличи да видя трика. Не там. Ето, намали. Ето така. Сега, ела напред. Скачате се тук, скачате там, отидете на оградата и тук е най-лесният джъмп. И отидете тук и гледайте къде сте. Направо виждате целия свят. Браво! Открихме Англия! Какво гледаш там? 8, 7, бързо! Чакай! Трябва да го спра за малко на пауза. 2, 1! Извинете, трябваше да спрем нещо. Напред или назад? Напред. Накъде? Ами, вземи честовете. Ще взема един чест и харе да се умитам. Който е гледал, аз си гледал си игрите на глада? Какво това? Не. Игрите на глада, Hunger Games, игрите на глада, човека при смехулка, възпламеняване. Той е човек, не е гледал игрите на глада, реално. Ой да, взех най-големите багуци, аре да ме няма, дим да ме няма. О, е. Я гледай дали сега снимам право напред. Да. Сега. Това пак ли са хакове? Не, нямам хакове. Ай, между другото, Имам хакове, които изобщо не ми тръгват, ама няма да ги използвам в мултиплеер. Опитах се да тръг. В един сервер да ги просто да видя дали ще ми се получи и нищо. Разбира се. вижте как изглежда лъка. Да, с моят текчер пак. Направо ще ги размазя, тъй като съм полицайче. А как изглеждат стрелите? Е така, патрони. Колко патрони? Сега имам всякакви предмети с текчер пак. Иначе предмети са много малко. Първият ми текст. Първият чест. Сега имам ми само където имам текчер пак. Тук или нагоре? Аре, нагоре. Чакай, това от това ли е? Не, скачата се като умре някой. Хайде бе! О, ние сме в KFC-то, Поръча една пица тук да ми донесете. Пица в KFC? Да. Да, ще поръчвам пица в KFC. Той не е гледал игрите на голям папашка, да знае какво продават в KFC. Не бе, знам, пошегувах се. Не бе, аз ще купа KFC, хем ще поръча доставка на пица в KFC. Вау, къде се качи? Де да знам, аз съм бог. Това е май чекалнята. Това чекалнята ли бе, човек? Не, това не е чекалнята. Ще се хвърли като някакъв бавно развиваш. Аре, изядох си всичко. Накрая ще изям и хората, ако... Старай се да спечелиш и да си намериш Ау, меч. what? Не, идиоти! Ма ти нямаш меч! Мада, нямаш меч! Идиоти. Хамбургер. Ето пък започна. Сета. Лъкът. Аре, лъкът. Що бе да избереш мечето? Защото някакъв умник реши да пратне по време на паузата. Не, сигурно. Айде. Искам да се облегна. Е така. Сори, но няма как друг начин да снимаме. Не знаем онзи начин, който мисля като Shadow Shake си такива. Не знаем, ние снимаме като най-тъпите серии. Айде, направо ми краше като за перфектно. О, въдица! Нищо! Направо перфектно. Знаеш, че бях болен, не повръщах преди един ден. Вчера още бях болен. О, е! Ние се изкачваме по... Аре бе! Изрод такъв! Махни се! Махни се! Махни... Да, ще уба риба на водопада. What? Say, what? Тук ме изпревари! Идиот! Няма ти дишам задника! Не! Юпи, мерси! То пък някъде изчезна. Браво, бе! А той умря! Чак, значи, че на тези места има тайни честове. Така че отивам на този водопад. Майто. Аре! Този мап е много готин. Че всичко... Ако си носих слушалките, просто ще си взема поставката за таблета и ще го снимам някакси така. Юпи! Време за тайния чест! Лъки чест! Йой! Аре! Не виждам чест. Мисля, сега се връщаме, сори. Бап. Хайде! Звезда напред! Защо пак не станеш тук или тук? Не ме разсейвай! Звезда! О, чест! Нищо!
Браво! Катерих се 2000 години за нищо. Направо се кефи като за милиони. Стига бе. Какво? Водата, скаже, във водата. Ай, big one! Мислих, ти ще паднеш на някой от спалновете. По-скоро на Човек? лятата. Видя ли човек? Де? Ще го бил, бе! Не бе, не там! Да, видях го е там. Не там бе, един друг. О, чест майче видях. Не, това ме превзявам се. Първо, тюрма, така, едно така да се рацувам. Не виж, че трябва да бягаш от светкавиците. Там, където има светкавици, са умряли хора. Ами, за това... Дори не знам къде са те, така че не ми бърбори. Сега ще ги убия с най-мощното ми оръжие. Аре бе! Нищо. Пичага! Какво става, бе? Какво става? Дал си ми работи! Просто си много... Това е нас с лайното на гърба. Супер! Решавай си удар. Лайно срещу... Стига, бе! Лайно се те победи. И това ще е от клипа, защото искаме да качваме повече клипове. И бай хора! Мангали! Не на вас, но... Даже на... Аре снимаме още един клип. Заряди феновете. Да, ще снимаме още един клип след този. Не бе, да продължиме с още една мини-игра последна. Ще направя Но се връщаме след рекламите. Let's go to a place where everything is made of blocks, where the only limit is your imagination. Let's go wherever you want to go. Climb the tallest mountains. Venture down to the darkest caves. Build anything you want. Day or night, rain or shine. Because this is the most significant sandbox you'll ever set foot in. Build a majestic castle. Invent a new machine. Or take a ride on a roller coaster. Play with friends. Build your own little community. Protect yourself with the strongest armor that you can craft. And fight off the dangers of the night. No one can tell you what you can or cannot do. With no rules to follow. This adventure, it's up to you. Ние сме на финалите, тук с някакви приятели, където тук само разглеждаш някакви глупости. Я не видя с какво имат. Явно с ръка ще бият. Лътта! Явно ще се бият с ръка. О, Харе, бе! Сирин! И да беше от най-бърза точка ми. И как беше името ти? Не, това е името, не IP-то. Да, Last Craft Mini Games и Марто. И Марто, и ще напишем в коментарите кой победи, защото са много смотени клейки. Само ги гледам. Те са ще правят след малко. What? Кой пусна прасе тука, бе? Добре, аз се го бия. Аре, да бия! Като ги гледам, скоро ще се цънам да направо. Свинско! Не! Ще се пребия просто. И това беше. Хот-дог. Аре, бързо, че става 14 минути! Ти знаеш 14?